Близо 40 години от както е построена, в целоденна детска градина Пролет в село Мусомище са извършвани само козметични ремонти. Да се финансира частичен ремонт на детското заведение със средства от общинския бюджет, реши общинската оправа това лято. Целодневната детска градина Пролет в Мусомище е построена през 1978 година и е една от най-изоставените детски заведения в територията на общината, признаха местните оправници. Да се ремонтират приоритетно кухненския блок и санитарните възди е възложено на изпълнителят на обществената поръчка. Това са участъците с най-нележаща нужда от ремонт и ако Общинската управа не беше решила да ги ремонтира това лято, щеше да е невъзможно детското заведение да функционира след вакансията, сподели директорът на детската градина Соня Илчева. Шпакловане и пребоядисване на всички занимални, подмяна на подови настилки и частична подмяна на ВИК инсталацията са част от дейностите по ремонта, който усилено тече в момента. Да кандидатства Общината за основен ремонт и саниране на сградата и покрива с финансиране по европейски програми обещаха от отдел Европейски проекти при Общинската администрация. Поради локайното състояние на сградата, още преди две години родители подеха инициатива за събиране на средства за ремонт на покрива. Събраните средства са далеч от възможностите за финансиране на идеята и затова с събраните средства ще се финансират мебелировката на детската градина, която ще се достави след приключване на текущият ремонт. Да приключи ремонта на детското заведение между 15 и 20 септември се надява строителната фирма, която изпълнява обществената поръчка.